уважаеми членове на Държавната изпитна комисия, скъпи колеги и гости. За мен е удоволствие да представя на вашето внимание моята на работа на тема състояние и перспективи за развитие на фирма Inch3O. Защо е актуална темата? Ще задам следния въпрос. Кога една фирма фалира според вас? И ще отговоря, че фирмата ще фалира такава. Ще отговоря с една сентенция на Клод Пепър. Той казва, че живота е като каране на велосипед. Докато караш велосипеда, зато въртиш педалите, не падаш. Това се отнася в пълна степени в света на бизнеса и в живота на фирмите. И затова, ако една фирма не промени своите бизнес процеси, коментира това, да, ако не промени своите бизнес процеси, своите продукти 15-18 месеца, тя неизменно ще загуби пазарен дял или ще фалира. Затова целта на моята дипломна работа е да се разкрият основните проблеми и възможности за подобрение на дейността на фирмата. Съставя прекрасна книга съм написал от целта, която препоръчвам на всички колеги. Обектът на изследване, това е фирма Inch3O и нейните продукти, хладилни камери. Съжалявам, че не са виждам, ще бъде по-описателен. Хладилни врати и хладилни инсталации за побойници. Едно да не е стресиращо. Предмета на изследването са състоянието и перспективи за развитие на фирмата. И съответните задачи за постигането на целта са оценка на състоянието на фирмата и обобщена характеристика на нейната дейност. Разработване на икономически анализ, разбира се, и да се разгледа организационното управление и насоки за развитие на инновационната дейност. И въз основа на тези анализи да се открият основните проблеми и възможности за подобряване на ефективността на фирмата. Какво показаха анализите? Не знам дали ще се види, но ще разкажа. Направил съм анализ на Портер на 5 конкурентни сили за двата продукта, хладилни камери и за хладилни врати, от които става ясно конкурент 1, конкурент 2 обобщение. Тук са функциите, по които съм правил самото сравнение. Тук се вижда, че конкуренцията ни превъзхожда по отношение на производството на капацитета, по отношение на сервизната дейност и на финансите, понеже някои от тях вече изнасят на външни пазари. Предимството на нашата фирма пред тях, това са маркетинга, научно-изследователска развойна дейност и персонал. Проблемът, който се открива в този анализ, това е, че за продукта хладилни камери има засилена конкуренция. За съжаление, той е вече в края на своя жизнен цикъл. И затова препоръката, която може да се отправи, е да се инвестира в развитието на другите два продукта. Направил съм анализи по метода на 7S на McKinsey & Company, който се отнася до структурата, стратегията, системите, уменията, персонала и стила на управление на менеджера. По-конкретно при анализа на стила на управление на менеджера беше разработен по управленската решетка на Блейк и Молтън, от който се вижда, че състоянието в момента на управителя е такова, че е по-голяма загриженост за хората, отколкото към продукцията. Тук е позициониран в позиция 6-8. И от тук може да се извлече проблема, че ориентираността на управителя към служителите за сметка на продукцията понякога влияе негативно при вземането на оперативни решения, особено в тежки времена на криза. Затова препоръката, която може да се даде, е да се правят по-чести срещи с служителите за обратна връзка на изпълнението на стратегията с цел намаляване на напрежението при вземането на съответните решения. При направени свод анализ се вижда, че силните страни и възможности са повече от вашите слава Богу, и затова е избрана стратегия на развитие. И по-конкретно, за да може да се види по-добре как са функционирани съответните продукти и стратегии, съм използвал матрицата на Ансов. В клетка номер 1 е избрана стратегия на концентрация. Тук става въпрос за продукти, хладилни камери и хладилни врати, които ще се предлагат на съществуващи пазари, т.е. в България, в
случай необходимото е да се намали цената, да се увеличи качеството, да се инвестира в реклама. По отношение на стратегията развитие на пазара, продуктът за вини врати е необходимо да се предлага на по-широк кръг потребители, дори извън граница с цел да се увеличи обема на продажби. Също е необходимо да се инвестира в реклама за него. По отношение на нов продукт на съществуващи пазари, рано стратегия на развитие на продукта, става въпрос за ходим за покойница в болници и в патоанатомии. Този годин почти няма конкуренция в националния мащаб, защото е разработен на база на съществуващ продукт в фирмата. И неговата идея е всъщност да увеличи клиентите с стария продукт с добавянето на нови за него. Съответно, четвъртата позиция е стратегията на иновации. Тя се отнася към стратегическите направления по отношение на фирма стратегия за развитие. Се отнася за преносим ходилник за покойници, ходилник с фотоволтаичен модул или с независимо захранване, контейнер с независимо захранване. Те са ориентирани към износ за чужбина, като тяхната идея е да предизвикат морално остаряване на съществуващи продукти на пазара, които да бъдат заменени с нашите такива. Направен е ситуационен анализ по БКГ за 2012-2013 година, от които се вижда промяна в позицията за хладилни врати, т.е. от позиция крави за позиция кучна. И това е проблема, който може да се дефинира, че за една година пазарният дял за хладилните врати е намалявал с 25%. Всъщност поръчки са намаляли с 25%, пазарният дял също е намалял. Това препоръката, което може да се отправи, е навременно проучване на ценовите равнища в конкуренцията, при конкуренцията и създаването на уникални характеристики, за да може този продукт отново да бъде предпочитан. Направен е икономически анализ на дейността на фирмата и като проблем може да се открои, че показателите за незабавна ликвидност са сравнително ниски стойности, но все пак са в нормата и се подобряват. А коефициентът за бърза ликвидност нараства. Кек, знаеш кой е кек? Коефициент на ефективност на приходи. Което означава, че вземените могат да се подобрят от клиентите и препоръката съответно, разбира се, решението е необходима промяна на политиката относно клиенти, които не обичат да плащат на време от нередовните платци. Има ги доста такива в България, за съжаление, в последно време. Любимата ми точка е технологични и производствени възможности и насоки за развитие на инновационната дейност. За тази цел във фирмата има разработени две системи за развитие на инновационната дейност. Едната е система за предложения, в която служителите могат да отправят своите предложения и препоръки. Идеята е в една кутия да се поставят съответните предложения на служителите, а другата всъщност доста интересна система, стратегически насочена, това е система за продуктова иновация. Тази система е разработена с цел да се като инструмент за постигане на целта до 2025 година фирмата да разполага с 10 уникални продукта. Тук идеята е по-скоро насочена към създаването на нови продукти конкретно. Или иначе казано, резултатите от системата за предложение за последната година, за първата система, са средно около 0,9 предложения на човек на месец, който е един доста добър резултат. Те най-често се отнасят към подобрение на процесите и намаляването на съответствието. Резултатите от системата за продуктова иновация за последната година са 2 броя и се отнася за създаването на плътнища хладилна врата за тръбен път, и за хладилник за покойници за болниците, както споменах, вторият технически продукт, с които ние сме там много горди. Проблемът, който се откроява този анализ е, че само 25% от предложенията идват от служителите в производството. Причината за това е инертността при вземане на решенията от ръководството, бавно се случват нещата. Затова препоръката, която може да се отправи, е да се направи подобрена комуникация в посока предложения, вземане на решение и внедряване, което ще позволи на служителите от производството да участват в реалното управление и подобрение на продуктите и процесите. Идеята тук е на служители от администрацията да се винят роли на треньори и на коучове, които работят в екип с ръководителите на участници, с тим лидерите, така че да ги провокират да дават предложения, съответно да се вземат незабавни решения за внедряване.
заключение мога да кажа, че глобалната икономика е необходимо да се произвеждат продукти, които отговарят на изискването на потребителите. Това е така тривиално. Смятам, че постигната целта на основната написаната работа да се разкрият проблемите, основно свързани с намаляването на пазарен дял на хладилните врати и създаване на нов бизнес модел за предлагане на хладилните за покойници. Посочени са и още 16 проблема в крайната работа. Само професор Саджиев да каже, ако няма нищо. Смятам, че основният, който може да се направи е, че е необходима промяна в мисленето посока на непрекъснато усъвършенстване на всички служители в фирмата и като цяло в страната ни, така че ви предлагам, когато избирате продукти, да изберете български. Благодаря ви. Така. Правилно отбеляза професор Комарев по отношение още на вашето изявление за велосипеда. Затова давам думата на професор Комарев за въпроса. Беше въпросът за въртенето на колелата. И кои са педалите? Един капитал, който казва да върнеш капитал, никой не върти, обаче ще бъде добре. Но въпросът ми е друг. Ти представи едни показатели. В менеджмента има ключови коефициенти, всичките бяха коефициенти. Кои според тебе са ключови и защо? Много интересно за мен се подобрява на ликвидността. Първият въпрос на ключовите коефициенти са коефициенти на връщаемост. Това са коефициенти на рентабилност и ефективност. Да. В първата част. Да. Направил съм анализи на коефициентите на ликвидност, защо се подобряват. Причината е, че успяхме да си възвърнем вземанията, които имахме от клиентите за предходната година през 2013. Това е причината да се подобрят коефициентите като цяло. Имахме пари за вземане. Аз имам. Значи, темата ви е изключително интересна. Причи се, че работите във фирмата, че сте навлязли в проблематиката, да търсите решения. Моите въпроси са конкретни. Значи, вие имате анализ на обращаемостта на капитала. Може ли да не кажете с кои коефициенти го характеризират? Защото тук имам пълно разминаване с това, което трябва в анализ. Това, което вие сте дали. Това е един въпрос. Значи, имате рентабилно случай на собствения капитал. Той няма нищо общо с обращаемостта на капитала. Разбирате ли? Като кажете обращаемост, какво разбирате? И рентабилност, какво разбирате? Рентабилността, това е печалбата върху Добре, да, има това също време подавате в анализ на обращаемостта на капитала. Как съм сложил на различно място. Аз не мога да отговоря на този въпрос, но това ви питам. Вие сте този, който трябва да ме защо е така? Второто, което е, значи вие имате производствена способност, която да давате с отделните елементи. И в същото време посочвате, че може би става въпрос за тези врати, които вече многократно казвате за правилници, за независимост. Не искам да споменавам. Но, посочвате, че всъщност вие формирате цените на базата на производствените разходи, нали? И вторият подход, който прилагате, е подход на маркетинголозите. Кажете ми кой е това? Подход на маркетинголозите така е по-модерен в съвременното развитие държави. Той се даде такава. Питаме клиенти колко биха платили за този продукт. А знаете ли как се казва този метод на ценообразуване? Не ми ги казвайте западните какво казват, а нашите български казват какво казват. Ще бъде опитам да... Много сте силно дали изражение, значи в системата на маркетинга има различни подходи на ценообразуване и да дадете така общо, нали, доста некоректно, нека казвам. Другото, което още искам да питам за стратегия за синопия. Кажете ми какво разбирате вие от нея и как я внедрявате при вас? Благодаря, този въпрос е много интересен. Аз първо за нея чух от професор Каджиев на лекциите и така се закупих книгата, която е изключително интересна. И наистина тя е свързана с стратегическото развитие на фирмата. Сега сините океани и червените океани са две различни понятия, като 95% от фирмите в само ми кажете къде при вас се прилагат. Къде ви е идеята да прилагате? При тия врати ли? Не, това при хладилници за покойници. При
Хладилника за покойници в Синия океан, т.е. той няма конкуренция. Няма да е конкуренция. Значи няма конкуренция. Проблема, че не върви толкова добре, че просто... Как виждате тези потребности в бъдеще? И там в основата на тази стратегия лежи да изразите потребностите в бъдеще и да изпреварите останалите. Така. Значи очаква се с този продукт, тъй като няма конкуренция все още на пазара, да бъде продаван добре в бъдеще, защото се очаква да влезе примерно закон в здравната дейност, който ще изисква да имат хладилници. Това не е ефтиният вариант за този вариант, който ние сме разработили. И сме в Синия океан. Да. Иначе други са в червените океани, хладилните камери, залязват. Ясно. Това е истинска конкуренция. Колежки, имате ли нещо? Да, бих задала един въпрос. Сега, всъщност, малко по-така. Първо, предвиждате са стимули за тези предложения на работещите във фирмата. По едно почти се пава. Да. Освен стимулите, ще задам и втория въпрос. Правилно сте се насочили към създаване на уникални характеристики или продукти с такива характеристики и че за това нещо е необходима научно-изследователска дейност. Обикновено малките фирми не могат да си позволят такава научно-изследователска дейност. Тогава какво би било добре да се направи, за да върви това? В отговор на първият въпрос, системите са разработени така, че всеки служител да получава част от печалбата при реализирането на продукта. Дори продукта да не се предприеме за инвестиране, за разработване, той получава някаква стойност. Относно втория въпрос, който е много интересен, вие може би знаете, преди 6-7 години имахме един сътрудничество с университета в отношение на разработването на един продукт, който, за съжаление, имахме подписан договор с Националния инвестиционен фонд, но поради вътрешни причини университета не се случиха нещата. Моята идея в бъдеще е да се работи тясно сътрудничество с университета на първо място, с подобни организации, които да ползват потенциала на учените, които разработват продукти. Така ще да видят бял свят, не да стоят на книга. В Европа много университетите работят за малките фирми, за такива решаване на техни малки проблеми. Тук в България все още това не се случва, за съжаление. Благодаря. Професор Коджиев. Значи, аз имам, благодаря, цели. Николай, моля ви един въпрос преди това имам, който не е към оценката. Имате ли някакво отношение или взаимовръзка с обекта на изследване? Да. Каква е? Аз съм управител на фирмата, въпреки там собственик отзад, че не е оценка, че не пише накрая. Управител на фирмата. Още по-добре. Значи допадна ми вашето отношение към иновациите. Вие казахте, че ви е любима тема, но цялата тема трябва да ви е любима. Значи плана 2020 Барозо казва 3 неща. Екополитика, УЧР и иновации. Вие трябва да се приобщите към Европа. А това ми е много тъжно за покойниците, но какво да правиш? Няма начин. Вие чрез тях ще отиваме в Европа много. Какво бихте направили в близка перспектива и степенували задачите за подобрение на тия коефициенти? Първо, второ, трето. Вие правите съвет на директорите, правите мозъчна атака, извикали сте специалисти, платили сте им, казус, нали? Платили сте им и започвате. Първо, второ, трето, на основата на тази мозъчна атака. Близките неща, които да решите, освен вратата за ходилница за покойни служби и по-далечните перспектива. Първо, второ, трето. Благодаря. Благодаря за този въпрос. Аз съм разработил една стратегия с 15 години напред, като визия с последователност от цели, която е посочена в дипломната работа. Тя до нас не идва тук, там те не ни дават толкова. Давай. Те като предметът и ние ще изобщо. Давай. Което в всички посоки, с изключение на приемам, че екологията не е засегната в толкова голяма степен. В случая, докато по отношение на иновациите и на иновациите в стратегия, в перспектива и текущите неща. От утре какво правим? От утре какво правим? Това го правим с стратегически карти. Всеки един служител във фирмата знае целите на ежедневна база, какво трябва да постига. Това е разбито стратегически цели на компанията. Тоест връзката между тия и тия. Между големите цели. Той ги знае. Текущите кои са ти? Да, текущите всеки ден. Второ, по повод на въпроса на професор Рашева, защото действително се получава защита вече. Това много хубаво, че почти по едно предложение на човек спада 0,9, аз запомних. За период месец. Сериозно. Браво, те в Тойота правят почти. 0,7.
Така, добре, знам. И сега с тебе разпределяте част от печалбата, чухме, нали? На какъв принцип и критерии за разпределение? Има система, която не е упомената в детайли, понеже така се отвираме на тайна. С удоволствие бих споделил с вас. Няма да изнам, аз съм конфиденциален. Доста, как да кажа, Набор от показатели. Да, набор от показатели, зависимо дали ти си дал идеята. Дали ще участваш през разработката, дали си лидер на екип, какъв е продукт. Че могат да са 10 идеи и да е избрана моята, от тия 9 да отпаднат. Да, зависи на какви критерии отговаря. Значи може да е нов продукт световен мащаб, може да е видоизменен продукт, може да е продукт, който е, да речем, нов за фирмата. Пак има различни критерии, по които... Тоест дали ще бъдат ключови, висши, усъвършенствани и така нататък. Да. Пак мониторинг на професор Таджиев, който е в инновационна дейност. За реинженеринга, там е известна методиката. Но тя се прави колко души ти е фирмата. Малко. А неговата не е за малки много. Става, но става за макро големи, защото там има препроектиране, преобзавеждане, всичко да се мака, да се руши, да се почва нова мисъл. Нова идея. Мерси. Вие вече почти отговорите на въпроса ми, споменахте системите за инновационна дейност на фирмата. Аз бих искала да питам вашето конкретно участие в инновационната дейност. Вие какво точно правите? Моята дейност в инновационна дейност на фирмата е всъщност да организираме смисленето на такива системи и подкрепата им за развитието им. Тоест, на крайна сметка аз решавам бюджета, който ще се отпусне, дали това нещо ще се случи на база проучването от клиенти, които ще се направят. Дали има отпадници? Моята цел е да има една самообучаваща организация, т.е. нещата се случват само себе си, без необходимо управител да взима оперативни решения или такива стратегически. Така че моята цел, целта на всеки управител е да се мага на служителите да се развият фирмите себе си. Добре, Николай, благодарим.